Ето го изпълнението, заучено положение и топката много коварно, но щеше да влезе, може би, във вратата на Райс Амбулиев. Можност за контратака на ЦСК, много бързо преляха от защита в атака. Гостите, какво ще се случи в тази ситуация? Бързо е затворен Валентин Илиев към Милисавлевич. Той най-вероятно ще играе един на един. Не предпочете центриране, буксира Живкович. Не е особено убедително обаче. И старта на картицата от 19 часа и 30 минути. Атака за Черноморец Бургас. Сега центрирана топка и страхотно спасяване на Поли. Втори шанс и отново Поли е великолепен. Ето го най-добрия Черноморец и ЦСК. Добре Дивани гардира топката за Ивайло Чочев. След това Дивани намира Милисавлевич в наказателното поле. Не се стига до опасен удар. Доста лекичко. Засила се Мартин Петров. Центрира. Удар с глава в аут. Трябва да се пребори за топката Бекое. Отново пас към Мартин Петров. А той не е в положение на засада. Фалцово центриране към далечната града. Как увисна Живкович и в крайна сметка Славчо Шоколаров изби. Стигна до Емил Гаргоров. Гаргоров опитва сега пас към Дивани. Грешка в отбраната на Ванчо Траянов. Милисавлевич и той не успя да подаде. Тодор Янчев сега подаване към Гуидо Дивани. Удар на Дивани и спасяване. И за опасна контратака на червените. Подаване на Емил Гаргоров към Косоко. Дали нямаше засада, ще гледаме повторението. Косоко вече навлиза в наказателното поле на Черноморец. Тръгва да играе индивидуално един на един, но няма как по този начин да бъде. Кой е в наказателното поле? Гаргоров за това задържа топката. Сега се включи и Тони Силва. Удар на Силва и 1-0 за ЦСК. ЦСК повежда в резултата с гол на Тони Силва в дебютния матч на Тони Силва. Дата е открит. ЦСК повежда. Чисто бе играта на Тони Силва. Валентин Илиев. Косоко. Добре се измъква Косоко. Сега Косоко успява ли да премине през вратаря? Не. Младен Живкович излезна и успя да стана централен нападател. Към него е насочена топката, възможност за Черноморец и това е изравнително попадение в 79-та минута. Райс Амбулиев безпомощен на кулите. Ние гледаме внимателно цялата атака. Ето как Траян Траянов спечели високата топка срещу Валентин Илиев и удара от воле на Фулсека закъсня. Центриране. Валентин Илиев удари. Това е 2-1 в полза на ЦСК. Ето, че Валентин Илиев, който имаше вина за изравнителното попадение на Черноморец Бургас, сега успява да се реваншира. След изпълнението на ъгловия удар, вижте още веднъж как увисна Младен Живкович. Имаше подобна проява и по-рано в двобоя. Явно е несигурен при такива центрирания Живкович. Това естествено не обезценява гола на Валентин Илиев.